Ватикана е най-малката държава в света с площ от 44 квадратни километра. Разположена е на Ватиканския хълм в западната част на Рим, столица на Италия, и е изцяло заобиколена от града. Около 6 милиона туристи го посещават годишно, а населението е около 1000 души. Цялата територия на Ватикана е под закрилата на ЮНЕСКО и това е една от отличителните характеристики, които я правят специална. Тъй като населението се състои главно от кардинали, свещеници и войници от папската швейцарска гвардия, мъжкият дял е 95%. Останалият дял се разпределя между жените и децата на служителите. Въпреки че е едно от най-светите места в цялото християнство, Ватикана е мястото с най-висок процент на престъпност в света. За да може една жена да остане във Ватикана, тя трябва да се омъжи за швейцарски гвардеец. Услугите на пощата във Ватикана се използват доста, тъй като тя има репутацията на една от най-добрите пощи в света. Всяка година десетки хиляди туристи изпращат картички точно оттам. Но и много римляни идват в града държава, за да изпратят своите пратки от тук, защото повече вярват на ватиканската, отколкото на италианската поща. В тази държава, макар и малка, си имат собствена бензиностанция. Тази бензиностанция се отличава с цените на горивото. В Ватикана цените са по-ниски и много италианци мечтаят да зареждат колите си там. Но, за съжаление, това не е възможно, тъй като само автомобили с местни номера могат да зареждат с гориво там. Ватиканските магазини са освободени от данъци, така че цените са с 25% по-ниски. Това се отнася за хранителните продукти, за алкохол, парфюми, маркови дрехи и обувки. В Ватикана е най-малката, най-кратката ЖП линия в света. Гара свързва Ватикана с Рим. Дължината на железопътната линия е около 900 метра, от които само 300 преминават през територията на Ватикана. Гражданството в Ватикана не се получава с раждане, а е само за тези, които живеят и работят там. Това е така, защото в Ватикана няма болница. През 2000-та година Ватиканът и Италия подписват договор, който позволява официалната валута на Ватикана да бъде еврото. Тук се намира и най-старата аптека в света, основана през 1277 година. Продават редки лекарства, които не винаги се намират в Италия. Римокатолическата катедрала Свети Петър се счита за най-голямата сграда на Ренесанса. Катедралата побира около 15 000 души. Тук се консумира повече вино, отколкото във всяка друга държава по света. Средно годишно по 105 бутилки на жител. Ватикана има и собствен футболен отбор, съставен предимно от швейцарски гвардейци и някои членове на администрацията на Ватикана. В малката държава живеят хора от много националности – италианци, швейцарци, испанци и други.